Здравейте, казвам се Теодора и закупих уредът Life Balance преди 4 месеца. Най-вече заради баща ми, който има множество заболявания, както и с идеята аз да го използвам от време на време. Само след няколко дни резултатите не закъсняха, болките в ставите му бяха доста по-поносими и той спеше много по-спокойно и по-дълго. Аз използвах Life Balance в напрегнатия си делник, като включвах програми за баланс и енергия. Но всъщност най-сериозният тест на уреда направихме, когато се разболяхме от COVID. Закупихме програма и я включвахме денонощно. Убедена съм, че бързото ни възстановяване от инфекцията се дължеше на Life Balance, тъй като избягвахме да приемаме лекарства. Щастлива съм от резултатите си и обмислям как да осигуря индивидуален уред на всеки член от семейството ми. Може и като коледен подарък.